Своите две последни книги представя в Шумен поетът Георги Атанасов. Където бях и пак ще бъда е сборник с стихове, насочен към семейството и трите поколения в него. Ако детето още е малко неграмотно, вътре са 28 детски стихотворения в нея има, ще четат на детето. Или пък то само си намери, той има картинки там, дето да чете поезията, което е за него. Има стихотворения, които са по-креативни или те са за по-младите хора или за майката и бащата на детето. Има такива, които са проистичат от мъдростта и на годините, които са натрупали вече по-възрастните. Другата книга се нарича Отвъд пътя. Нея авторът определя като свой уникален поетичен опит. Това е книга, която написах на ръба между моето мислене и въображението творческото. Разбира се, вероятно ще напиша в следващи книги, някъде ще се появи моето въображение за въображението. Как ще го представя? Не знаем още. Ние не знаем много неща. И затова с тази книга се опитвам да отворим всички воли, какво ли да бъде, за това, онова, което околната среда го има, а ние не го знаем. Георги Атанасов е завършил Шуменското военно училище и е дългогодишен журналист във вестник Българска армия. Автор е на 12 поетични книги и носител на наградата в полите на Витоша. Повече за книгата, където бях и пак ще бъда, ще научите в рубриката ни още от деня, веднага след новините.